Здравейте отново сме в нашото оцеляване. Трети епизод. Бой в Енда! Бой в Енда! Бой в Енда! Ще умра! Така. Цицо, я махни умри ви. Ой, и мучи. Да я викам, защо зи? Смел паркирай, смел. Смел паркирай, смел паркирай. Ау, бах, уха, под мене я си голямата лава. Си своя, аз се тъпа е до мене. Ама много внимателно, де да мърдаш, като се тъпаш. Но. Аз се тъпам до тебе. Тъпъкът си ти. Наедо ли си? Ти. И да видим какво ще ми се падне изненада. Ела, изи вземи. А. Чай, крият. Така. Кое? Триси и така. Ауе. Так, така, ние сме, върнахме в Енда, ето ми ги енчантнатите неща, малко направихме и бой, но, така. Ето ми го моста. Но тук стой много внимателно. Я, чакай, стой, стой за малко на едно място. Стой, ема, ела тук. Ела тук и стой за малко на едно място, че ми лагна. Ела тук е. Че много лаги, чай, трябва някой да е наблизо, ела е тука, ще се оправи. Чакай, чай да дода. Абе, ела тука е. Е, дори, ето, с ръка съм, ръка, е, виж, ръка, ари бе. Ари бе, е много лаги, иначе. Чакай. Мри. Не ме, флайер такъв. Флай. Не, пусти ми флайер, бързо, моля се. Чакай. Къде? Ами, ала, как бари? Не. Какво? Ала, как бар! А, ти то, бързо! Хилнима! А, тъй. Още, о, намерих замък на такова. Без мазик, тъпай се. Докато си умирах лавата. О, даже намерих спаунера. А, замъка, ти можем да вземем криле. И къде е той? Къде е твой Фенда? Аз тръгвам по някои пъти, ще тръгвам. Не! Сето, хилни малко си ти! Едно са ресен дезо още. А, такъв. Много гадни. Те са много гадни. Кодават те?
Бутушките ми ти за на свържване. Не! Не, моите не си ги фиксал. Аз ще умра. Не! Не! Я ми фиксни. Какво? Чакай, ето, аз съм в инвентара ми. И лопатката ми. Да я ситнеш ли е. И щита ми. Чакай. Тъй. И златния ми меч. Възикам се, бе. Възикам се за нищо не ми. Смелваш и една и смелваш. И това ще е всичко клипа. Довиждане. Аз ще цъкам една друга игра.